Да се яваме сите пред гроба на Янес Сандански, да положиме цвеќа и венци. Заповядайте на гробо. Айде, поведите. Поведите сите на гробо. Скъпи братя и сестри македонци, драги гости, дойдохме на гроба на Янес Сандански тук в този пролетен ден да се поклоним пред светлата памет на един от най-славните герои на майка Македония. Янес Сандански е оная светла личност, която извиси името на Македония по всички краища на света. Яне се бореше, вие знаете, се бореше еднакво както срещу турските поробители, така и срещу всички чужди пропаганди, българска, сръбска и гръцка. Ние, Обединената македонска организация Илинден, сме истински наследници на делото на Янес Сандански. Ние се борим за Македония без граници, Европа и Балкани без граници. Както не искаме да има граници на Кочериново и на Кулата и Сандански, така Европа мирна да не приеме демократична и в това демократично семейство Македония да намери своето място като една от цивилизованите държави в света. Благодаря за вниманието. Молим ви в памет на Янес Сандански да почетем неговото светло дело с едноминутно клякане на колене. Сега заповядайте от тата. До него Моите си чувства македонец да извика 3 пъти Македония, Македония, Македония. Готово! Долу върховиците! Сандански! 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 Хайде, Панско! Илинден! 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 Илинден!
По една, нямай много. Потрошен. Ей, оттам некъде нека има малко. Хайде, ставете. Ей, оттам некъде нека има малко. Хайде, ставете ние. Чете некъде. А така помпа? Бе, на нашия Яне трябва да се запали, бе. Само че сега... Как я запалиме? Вороженскиот манастир го сретнавме Ночков Насо от Скопje. Иначе родом сум от Егейска Македонија, от Костовско, село Шештево. Вие сте веќе редовен гостин на овие светилишта на македонскиот народ. Ово ми е втор пат што дојдов. Лани, кога беше пак на повик на Омо Илинден, на годишнината 75 години од смртта на Јане Сандански, бевме дојдени на голема група и ваа година пак со иста намера да дојме, да му се поклониме на Пиринскиот цар и неговото дело да го продолжиме за слободна Македонија. Добре сте, ей, добре сте. Яко! Нема нищо грозно, иди при колема. Само вие не си имате музика. Ели си Ако постигнат ли прави? Това не е ли тероризъм? Това не е ли нарушаване на човешките права на хората? Бегай си, силно, Няма да дадете. Не са ме ударили, обаче те не даваха да вземем агрегатор. Ние знаем, че тук да засади има 1000 човека и няма да се биеме. Ние нямаме пистолети, нямаме палки. Но не се прави. Македонците живеят горди и не му е страх ни от куршуми, ни от нищо. Да бидиш македонец е света работа. Македонската история е в Библията. А къде е бугаро-татарската история? В коя Библия е? Къде е написано? Нема! Айде, вамо, братя. Кога падне на
Добре дошли, скъпи гости! Добре дошли, драги сънародници! Всички знаете, че Илинден организира този събор, но върховистите и български парламент решиха да женат там, където не са сяли. Те никъде не са обявили, че ще правят паралелно тържество, а дойдоха тук, за да провокират нашия събор, ползувайки се от правото на по-силния, изпълнявайки закона на джунглата. Те се получиха от провала си предишната година и впрегнаха всички сили на българската държава, за да ни заглушат. Ето, вижте, там е българския парламент. Той е дошъл, за да засенчи, ако може, организацията Илинден. В цяла България не можа да се намери политическа сила, която да се мери с Илинден. Та българския парламент чете за нужно да дойде. Явно, въпреки всички лъжи по българска телевизия, те смятат, че организацията има авторитет равен на парламента. Каквото и да говорят те, тези им действия показват голям страх. Благодарим ви, господа депутати, за това, че ни счетохте за достойни противници и се поставихте наравно с нас. Благодарим ви за честа. Освен парламентаристи, тук са дошли и върховисти. Те са дошли не за да почитат Яне, когото мразят от дън душа, а Тодор Александров. Дошли са на гроба на жертвата да почитат убиеца, защото привържениците на Тодор Александров убиха Яне. И тези хора са дошли днес да се гаврят с паметта му в деня, в който преди 76 години техни съидейници го убиха. Но те са дошли не заради Яне, а за да използват случая да манипулират хората, отзовали се на поканата на Илинден. Така е по-лесно, отколкото сами да съберат хора, защото никой не би се позовал на техната покана, а на нашата се отзовават хиляди. Яне бе най-големият им враг, а те са дошли да го хвалят. Лицемерие. Да ви ги видял Яне, би се обърнал в гроба. Нека Бог ги накаже за днешното ми кощунство. Мир, свобода! Само мир! Кой са вие? Убивайте го, бийте го как трябва! Кой са вие? Или хвърля се на чутек! Или му кажи на кощурката, ало! Кой са вие? Бийте колко можете! На кощурката и да му Да кажи. повдигат за болницата! Какви черни знае на за Македония. Ето, вижте ги. Побойте се! Ето ги, вижте. Кой са вие с хората? Тук ще иска да... Това е свобода сега! Кой къде какво му иска душата така, че живее? Наведете се на долу пред трибуната. Ке кажеш, че публиката искат да ни вземат тука, народ няма долу, затова идат тука. След това ки изопачат работата. След това кажеш, че народът бил техен, а всичко народ е тука. Никой няма да каже, защото трибуната... Мърка е, защото народът дойде при нас, защото е македонски. И няма никаква, няма никаква. Ай, ще не, да няма потистици да няма и потистици да няма. За да бъде наследник и продължител на делото на българската екзархия. В резултат на титаничната енергия на Тодор Александров и останалите революционни дейци, скоро ВМРО се превърна в мощен фактор на българското национално освободително движение. В нейните редове се обединиха всички революционни дейци, подкрепени морално. Добре дошли на всички, които в този трудов пролетен ден дойдохте да изкажете почита и уважението си към човека, който отдаде целия си съзнателен живот за Македония и нейния измъчен народ Яне Сандански. Без дом, без семейство, лишавайки се от лично щастие, Яне посвети живота си в служба на Македония. Дворецът София и неговите марионетки в Пиринска Македония не можаха да му простят автономистските идеи. И на 23 април 1915 година извършиха подло убийство. Яне умря. Умря с отворени очи, видял разкъсването на своята родина и рухването на всички готови мечти, надежди и идеали. Загина, съзнавайки трагедията на своя народ. Девизът на неговия живот бе: да живееш, значи да се бориш. Робът за свобода, а свободният за съвършенство. Good.
Този девиз е актуален и днес за нас, хората, които живеем на същата земя и сме в същото положение, както в онова далечно и тъмно време. Примерът на Яне е факел, осветяващ пътят на бъдещето ни. Нека пазим жив неговия пламък в сърцата си, за да не изчезнем във времето. Добре дошли на всички, които посветихте този ден на Яне. Драги братя и сестри, по кръв и клетва македонци! Ние дойдахме от преко океаните. Ви носиме илядници сърдечни поздрави от вашите братя и сестри по Канада и Америка, къде не имат преко половина милион. Македонският народ е еднороден и посебен. От него потекнуват многославни царови, князови, войсководители, просветители, уметници, творители, дарители и учители, кои дали много за човечанството. Како што вели поетот, небото да е хартија, морето мастило, не можеме да ја напишеме македонската историја. Ние, македонците, не сме себичен и малолюбен народ. Ние сакаме да живееме со сите народи во Балканот и во Европа, ама слободно и независимо. Драги браќа и сестри, Германија вчера беше поделена, а беше виновна за војната. Па ете се обедини. А ние, што грешно ние сме сториле, што вака не држа поделени? Зошто понатака Македонија да е поделена? Тоа е греф од Бога. Народ не смее да се дели. Македонија е света земја и е црква на светот, како што е запишано. Има една Македонија, Македонија, кои живеат во Канада, Америка, а не има повеќе од половина милион. Се чувствуваме прекрасно и среќно што сме меѓу вас. И тук честити на овој величествен собир 76 година. Нека му е вечна славата и нека биде вечна неговата идеја за слобода и независна Македонија! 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 Омо Илинден не служи на ниједна чужда државна пропаганда, како што известува тукашната бугарска телевизиски вести, туку е чиста македонска и служи исклучително за својот македонски народ и нација.
дека без решавањето на македонскиот проблем нема демократија и мир на Балкану, браќа. Девизата за 21 век е слободна и равноправна Македонија, еднаква за сите балкански и европски држави. Македонија! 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 Ванчо Михајловистите, јаничарите, кои служат на бугарската пропагандна машина, вас ве лажат овде и ви кажуват дека имало 80.000 бугари во Канада и Америка. Браќа, да ме вервате, ако нема ниту 7.000, а има 120, 200, во Канада има 200.000 македонци. Бугари нема. Да живее идеята на идеолого Јане Сандански. Да живее идеята за демократско живење на народите во Бугарија и да секаде во светот. Демократија! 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 Овој собир овде, ова што ние овде го правиме заедно, убаво, јасно и гласно говори дека вистината имаме право само ние да кажуваме и никој друг. Вистината за Македонија и за македонскиот народ. Тихо! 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 Драги браќа и сестри македонци, сакам да ви ги пренесам поздравите од сите симпатизери, членови на ВМРО, Демократска партија за македонско национално единство и на сите граѓани, ако тоа можам во овој миг да си го дозволам. Имате овие крвници околу вас. Тие не се сегашни, тие се 100-годишни. Од кога постои нашето ВМРО, од кога постои идејата за обединета и самостојна Македонија. Како го организирате овој собир со оглед на тоа дека има голем број македонци, овој пат и од Америка, Австралија и од Канада? Тука на простору на Пиринска Македонија, како знаете вие, многу тешко се делува. Ние македонците одржуваме нашата национална свест само во услови на голем притисок од официјалните бугарски власти. Ние се борим всеодајно и остануваме верни на заветите на Јане Сандански. Овој Јане Сандански за чии јубилеј е дошол толкова многу наш македонски народ од трите делови на Македонија и од Канада, Америка, Австралија. Ние, како знаете, виждате колку многу војска имат, милиција, претрасуват луѓето, остават правото на врховистите да ни прават притисок, да ни уплюват, ни велат од ние сме били српски мекерета и така натаму. Тоа не е вистина. Ние се борим
едноставно само за нашата Македония. Ние се чувстваме македонци, не сакаме нито булгари да бидем, ни сърби, ни гърци. Македония припага само на македонския народ. Нито Мицотакис, нито Попов, нито Милошевич, нито кой бил друг от балканския простор не може да каже кой сме ние. Това право едноставно им припада на македонците. Това е наше свещено право и ние с сите средства ки се борим и ки го защитиме овое право. Верувам, оти времето работи за македонците, за демократията и за сите демократични промени, които се одвиват денеска на Балканот и на просторот. Ови промени ќе даат право на нас, на македонците, да изявим слободно нашата воля за слободна и независна Македония во рамките на Европа и Балкан без граници. Ние почитуваме сите балкански народи, нямаме нищо против, нито против бугарския, нито против сръбския народ, нито против гръцкия. Ние сме против шовинистичната политика на ови балкански правителства. И верувам от ови люди, дето са дошли тук, много твръсти македонци и македонки, ке го защитиме нашето право за слобода и времето работи за нас. Аз съм твърдо уверен в това. А дали имате поддршка и от кои меѓународни организации досега сте добиле поддршка за борбата на македонскиот народ? Тук делуваше един господин от Америка, Теодор Занк. Ой направи голем извещай. Ова имате средби со много припадници на нашите македонци во Пиринскиот дел на Македонија, како и со врховисти. Ние добихме един извещај под наслов целенасочено преследване на македонците во Бугарија. Тој извещај ние го дадохме на нашите луѓе по секции каде имаме по сите краишта, по сите градови и села на Пиринска Македонија. Ова извещај го доби и бугарскиот парламент. Тоа е на меѓународната организација Helsinki Watch. И во овој извештај има recommendation и препораки кон бугарското правителство и бугарскиот парламент, во кој велят така: да им се признаат на македонците право слободно да изјават својата воля, да не се забранува омилин, а да се озакони, да им се вратат пасошите които им са однети на границата. До моментот 3 пасоша още не са вратени на мен. Дали вашиот пасош ви го вратија? Не става збор за моја. Аз сака моја пасош, ако го вратат последен да го вратат. Но 3 пасоша още не са вратени. Но бугарски recommendation, препоръките са ние слободно да ни се овъзможи правото да правим собери, митинзи, да организираме събрания, да подписки. То ови документи, кои они цитират от Меѓународната конференция за правата на човек, koja се оди миналата година во Копенхаген, са именно за тоа да се почитуват правата. Како се подготвувате за следната конференция за човечки права во Москва? В Москва, ако верувам, ако мене не ми дава пасошо, има други достојни македонци от нашава организација и достојно ќе испратим луѓе които ќе заштитат нашето право и от името на сите наши членови на Обединетата македонска организација Илинден ги поздравувам. Сите организации, правителството на СР Македонија и веќе Република Македонија, целиот македонски народ во Република Македонија, во егејскиот дел на Македонија, кои исто така се борат како нас за остварување на човекот и националните права на македонците, како поздравувам и нашите браќа кои живеат во Австралија, Канада, Америка, во европските земји. Минатата година на Копенхаген ние имахме представници од Австралија, Канада, Америка, од Полша, Чехословачка, Германија, СР Германија, од егејскиот дел на Македонија, од Вардарскиот, од овде, од Пирина.
Дали знаете дека на македонците во Албанија веќе им е дозволено и тие формира организација која се вика Преспа? Знаеме тоа и го гледаме по емисиите на македонската телевизија и ние се многу радуваме и ги почитуваме, испращаме од овде горещ братски македонски привет до нашите браќа во Пустец, во албанска, во македонци во Албанија. Една има вистина, има една Македонија, телете ја, парчете ја, пак ќе биде наша најмила. Телете ја, парчете ја, Македонија, пак ќе биде наша најмила. Македонци на глас запејте, македонско